Едно хубаво състезание, една хубава традиция, която продължава вече от доста години. За съжаление, в София преди години провеждахме едно планинско състезание, което събираше може би 50 до 100 хиляди души и публика. Този път също имаше много публика, любителите на автомобилния спорт се увеличават, а също на мен много приятно така впечатление ме направи, че има вече доста много състезатели, млади състезатели, които не жалят сили и средства, само и само да участват в автомобилни състезания. Първо тренировката. Тренировката наистина показа, че има много любители. Още от събота бяха на пътния възел на Бояна, където се проведе едно хубаво състезание. Тренировката обаче е закъсня, което показа за сетен път, че организацията му и специално техническата комисия крайно време е да се вземат мерки и да вземат наистина отношение по автомобилите, по техния технически преглед и никога да не се закъснява, както се закъснява в събота, до 7 без 15 вечерта се прави тренировка. Това е абсолютно подлежи на много сериозно много сериозна оценка от федерацията. Състезанието беше успешно за Царски, който е с ланчия, но за мен също излиза на преден план условията, при които се състезават българските състезатели. Те са абсолютно неравностойни. Докато имаме масовост в участието в по-малките класове, където има изравнени сили, където се показва майсторството, в големия клас имаме един автомобил Ланча, който е подготвен много хубаво в Италия, заслужава адмирации при Стоойл, обаче е абсолютно неравностоен, тъй като в пистовия и в планинският шампионат се дава възможност да се работи много повече върху автомобила, върху турбокомпресора. Така че и тук трябва да помислят много сериозно организаторите и специално федерацията да има по-голямо равностойство между участниците в този голям клас и много атрактивен. Безспорно, Царски показа своята класа, добре води своя автомобил и победи безапелационно своите конкуренти. Второ място, второ, трето място и четвърто място фактически бяха Фордови, които отстъпваха по подготовката, тъй като това бяха автомобили подготвени за рали, докато автомобила на Царски е специално подготвен за планинско и за пистови състезания. Добро представяне беше на Ясен Попов, отлично представяне за състезателя Юлиан Серафимов, който независимо, че участва с автомобил от група N, успя да се представи добре и най-важното, което показва един...